Здравейте! В днешното видео ще видим едно BMW F07 GT Gran Turismo с двигател N57, тройка дизел с задната верига двигателят. Причината да посети сервиза е така нареченото голямо обслужване, т.е. ангренажни вериги, лагери, основни биелни, масена помпа и така нататък. Как стигнахме до решението да се сменят тези вериги? Първо, автомобилът по километраж е на 380 000 км. Автомобилът е внесен от Италия и най-вероятно ще е връщан километража. Нямаме абсолютно точна информация и сервизна история преди това, какво е сменено, кога е сменено. Но да речем, че са върнати 100 000, да речем. Т.е. автомобилът вече на почти 480 000 км. Да приемем, че на 200 000 е сменена веригата, както го дават по документи, по каталог от завода производител. Т.е. в момента е на над 80 000 над препоръчителното от завода за смяна на ангренажна верига. Отделно, преди това, преди няколко седмици, автомобилът дойде за отстраняване на теч, доста сериозен теч от капака на клапаните. Доста сериозен, имам предвид, маслото направо се изтичаше от него. Целият автомобил отдолу беше в масло. Дори и задния номер, задния капак също до такава степен течеше. Капака го сменихме, но се установи и друг проблем в автомобила. Доста хубав екземпляр. Това е старият оригинален капак. На пръв поглед му няма нищо, но като го обърнем да видим вътре какво става, е нещо брутално. Грес. Още тогава, като сменяхме капака на клиента, беше така казано, че е препоръчително да се свали двигателя, да се обслужи веригите по-точно и лагерите, тъй като това нещо, което е по капака, това нещо е и вътре в двигателя, в картера, в масената помпа, навсякъде ще е така. Отделно, като се свали капака на клапаните, се видя, че веригата е доста разтегната. Но тогава човекът нямаше възможност да остави автомобила, тъй като трябваше да се движи, да пътува с него задължително. И на негов риск пропътува там, къде трябваше да ходи, и ми го докара да го направим обслужване, да почистим двигателя и ако има нещо друго да се смени. Сега предстои да бъде свален двигателят от автомобила и отново ще направя едно кратко видео. Тук вече двигателят е изваден от коша. Извадил съм го нагоре с жираф, а не надолу с магарото. Сега и двата варианта могат да се използват, на кой както е удобно. На мен този вариант ми допадна повече, тъй като сега всичко се е събрано, автомобилът е на гумите и ако реша, мога да го изкарам, да не ми вземам подемника. Това е двигателя. Сега тук съм монтирал
специалния инструмент, който е за проверка на веригите, до каква степен са разтегнати. Както се вижда, веригата, горната верига е на предела си. Тук пинчето трябва да бъде наравно. Когато е наравно, е препоръчително да се смени веригата. А тук е потънало доста навътре, което означава, че човек е карал на късмет. Тук капакът беше сменен с нов, както споменах в първото видео. Имаше страшно голям теч, то се вижда DPF-а как е целял в масло. Това е опасно, тъй като при високи температури, които се развиват тук при така по-продължително каране, буквално може да се запали автомобила от маслото. Вижда се, че сега с новия капак човека е минал около 1000 км, няма никакъв теч. Лошото, че колко да е лошо, не е оригинален капак в такъв смисъл. Сложен е алтернативен, тъй като този капак като оригинален чисто нов струва над 1000 лева. Сложили сме алтернативен, който порядъка на 550-600 лева, трябва да проверя точно колко беше. Ще видим колко ще изкара. Забеляза се и още един теч, след като свалих мотора, който си е доста стабилен също. Течът е на масло от тялото на масления филтър. Това като цяло може да се размине евтино, но може не да се размине, а да се наложи да се сменя и цялото тяло. Тъй като това тяло тук е пластмасово и както и капака горе, то е долу-горе същия проблем имат. Това тяло тук се криви и почва да тече масло. Сега ще пробваме само с гарнитурка, дали ще се оправи проблема, тъй като гарнитурата тук струва порядъка на 30-40 лева нова. Ако не се оправи и пак продължи да тече, трябва да се сменя цялото тяло. А това тяло се предлага само оригинално и също е на цена близо 1000 лева. Дано се оправи само с гарнитура, това ще го видим в последствие. Сега тук, като свалях двигателя, се забеляза и друг проблем. Течно антифриз. Между другото от системата източих прекалено малко антифриз от порядъка на може би 3-4 литра, а тя събира доста повече. Тук сега ще видим антифризът, както така на пръв поглед се вижда, че от водната помпа. Тук имаше един щуцер, който се отчупил от термостатното тяло, просто е изгнил. И при опит да се извади тръбичката, мъркуча от тръбичката, направо тръбичката се откъсна от тялото. Турбината е добре, няма нито аксален, нито радиален луфт. Демпферната шайба е добре. Ролките са за смяна. Ще бъдат сменени с нови. И това е за сега. Следва разглобяване на двигателя и да видим каква изненада ще има вътре. Тук вече двигателят е почти разглобен. Свалени са смукателните колектори, капакът на клапаните и както се вижда, положението хич не е розово. Всичко това е грес. С веригите положението е същото. Картера отново същото положение. Грес. Капака на гранажната верига. Гранажния капак също.
Маслената помпа също. Всичко е леш. Тук портовете на клапаните, на смукателните клапани също са доста мръсни. Ще видя сега, ще ги чистя и тях, тъй като тук се използва една специална машина. Бластик машина, но аз нямам такава налично за сега. Тъй като самата машина е доста скъпа, а и ореховите чорупки, които използва, също са доста скъпи и много трудно се намират. Няма ги на пазара. Орехови чорупки, това в смисъл си е специални гранули, които машината използва. Не са такива обикновени чорупки от орех. Да ги щупиш и да ги ползваш в машината. Ще се мъча сега тук да ги чистя по някакъв начин. Тук ще бъдат свалени валовете. Най-вероятно ще се сложат и нови повдигачи. Ще видим кобилиците в какво положение са, в какво състояние. Ако трябва и те ще се сменят. Веригата, горната верига, макар и инструментът да е все още монтиран, натегнал е до край колкото може и се вижда колко ход има. Просто тази верига е била пред скъсване всеки момент. Сега почва много голямо чистене. Моторът ще бъде монтиран на стойката и ще проверим състоянието на основните бионите лагери. Свалям разпределителните валове и отдолу положението е още по-трагично. Имам чувство, че колкото повече се разгубява, по-зле става. Това всичкото е така грес. Това е в мотора. Сега тук започва едно яко чистене, промиване, защото това нещо, ако падне малко парче в някой канал маслен и го запуши, може да отвори много голям проблем след това. Става доста интересно. Така, след може би един час чистене по ангренажите вериги се стигна до този резултат. Като се има преди, че съм използвал много силна индустриална химия, индустриални обезмаслители, брейк клинър, четки, колени, за да се стигне до това положение. Както се вижда, не е перфектно изчистено. Това е след един час чистене на блока. Да не говорим, ако започна тук, какво ще стане по главата. Тъй като се оказа, че под клапаните има, под пружините на клапаните, общо взето навсякъде. Сега ще говоря с клиента и ще му предложа най-добрия вариант в случая. Да се демонтира главата, да се измие с препарат. Ще пробвам аз с водосройката да изчистя колкото мога. Ако не стане както трябва, ще бъде занесена в шлай база, където разполагат с такива индустриални вани, където там вече трябва да се изчисти до блясък. И така ще бъде свалена, направи на обслужване на главата гумички, евентуално проверка и шлайф на главата, тъй като, както споменах в първото видео, изтече прекалено малко антифриз и не се знае дали всъщност няма и да надува този двигател. Това е за сега, като разглобя ще направя отново видео. Двигателят вече е монтиран на стойка. Доста от периферията е махната. Тук турбината, колекторите, изпускателните, теферна шайба, водна помпа, общо взето оголен целият мотор. Почти целият.
Обаче отново проблем. Общо взето проблем след проблем. Развиваме болтовете на главата и какво да се случи? 1, 2, 3, 4, 5, 6 болта. На 6 болта се откъснаха главите за развиването, където влиза ключа. Това е здравия болт, главата представлява това нещо. Еврейска звезда, Торск. Сега тези болтове, за да се развият, тук трябва да се почисти хубаво, да се заварят други болтове, гайки, там ще видим какво ще стане и да се пробваме така да ги развием. Отново допълнителни проблеми, които излизат, губене на време и така. Ето това е растията, която е покрай болта, това е и вътре в главата също. Това нещо без да се свали главата просто няма как да се махне. И да се изчисти без да се даде гаранция да сме сигурни, че не сме запушили някой канал долу. Това е трагедия. Като сваля главата, пак ще има включване. След близо час и половина мъки, болтовете са развити, главата е свалена, ботовата изглеждат добре, цилиндрите също. На някой му е интересно как се свалят. Това е начинът. Заваря се болт. В такова случай е от Карена Volkswagen. Болтът е доста здрав, няма късане като цяло. Заваря се добре и се развива. Няма друг начин за варяне. Сега предстои да бъдат свалени биелните лагери, основните лагери, да се свали коленовия вал, да видим кое е състоянието на лагерите и евентуално ще изкараме на 2 бутала да проверя и сегментите в какво състояние са, ако трябва и те ще бъдат сменени. Като го разгубя, отново ще снимам. Коленовият вал вече е свален. Като се вижда, биелните лагери са в доста добро състояние. Основните имат износване. Това са горните черупки. Аз мисля, че доста по-лошо е състоянието му. В случая не са чак толкова износени. Тук са биелните, другите, петите, които също са доста добри. Долните основни обаче си имат доста така силно износване. Сега ще изкараме буталата да видя сегменти как са. Блокът ще бъде измит и почваме събиране. Тук в тази кутийка са всичките кобилици, които бяха целите в грес, като капака общо взето и другите неща по главата. Ето как са. Потопени са в специален обезмаслител индустриална химия. Много силен препарат, агресивен. Ето, стоили са около час и половина-два вътре. Сега това нещо като се измие и става като ново. Сега и повдигачите ще бъдат по същия начин потопени, почистени и така. Така вече някои от нещата са измити. Картерът, го помните как беше,
момента е така. Мисля, че доста добре се е получило. Ангренажният капак също. Вътре го помните как беше мръсен. Сега е до това положение. Главата също се опитаха за измия колкото мога. Получи се сравнително добре. Сега има тук там още останали мръсоти, но там вече в шоя базата ще измият допълнително. Сега вече поне мога да я замеса в шоя база, тъй като преди това ми беше срам, честно казвам, да я замеса в това състояние. Сега ще последва измиване на блока и почваме събиране.